Вандерсон. И това ще бъде 7-0 за Лудогорец. Густаво Кампаняро е човекът, който също се разписва. Рекордна победа за Лудогорец на Лудогорец Арена. Това е съпругата на Густаво Кампаняро и неговият син. Дали с това Лудогорец не даде ясен знак? 7-0 за... Отстъпва Александър Барт, влиза в наказателното поле Марселинио. Това е възможно за Густаво Кампаняро. Лудогорец повежда в резултата. 49-та минута. Горалски. Atenção, já passou e acaba por sofrer falta. O jogador do Ludogorets vai sair cartão amarelo, mas aqui uma boa arrancada de Campanharo. Още една грешка от гостите, Кешеро. Кампаняро и стрел на Густаво Кампаняро. 3-0 за Лудогорец, 68-ма минута.